Jedan Štipjanac, četnik, i s tim putom kosom četvorica na jedno mjesto isklavati. I što će što napraviti kosom? Što će napraviti? Nišću. Nišću ne može odam napraviti. Ako je čuval, pa da nek, ne dava da nek da budigne me u tamo. Čuval, kosom tu dije na srpčki takva, da gde da nek budigne me. Pa znam, on kada dva puti koski zbira od neko, dva puti. От рубите му. И после го закопали и после какво направи? Лошките се закопали и огородището. Кажи ти, како го помагаш и него, шо правите вие 20 сатури? Поработеш ли ти? Как работа е? Е он како комита, бегам за мек. При него съм удил тази смрадешник. И планината. Как им носих ядейник, как им носих книги. Архивата, чува го пазвата. И аз се обружена. Все обружена съм аз. Подвените на половинто съм носила. И пушката под хвостано, дете му ръцете, и никакви паласки, укелим за вини, па бросовали та обратно тук. Тук та мало. От деката лека турци ме свечават, жандари, войници, и с пет пари на рамо съм си пушката аз. От там па брат ми отипиеше много. Зим па пушката от това под постана, па пушката на дома, а от дома па по нашата мала, па теката, а до това по унесо и бъде тази. Да не се пан пуса на мисера. Моето страдание е много, не се доказва, не се доказва. Па ти ти дигна мала тази пушката и дойде ред. Он у планината, па ме вика, па тук не си да, па там уди. Все с комити се уръщи с вас. Толкова години. Все с комити. Как съм ги пречекавала, как съм у мене чувала съм ги по цали недели комитата. Днеска уната ръка е лудаята, вечер ки излезе в бащата. Та кокетия е турска, че тая турска, тая турска. Я па това, та рука е такава та. Войници, джандарите тука и кимата. И кимата ви кажа на едно време ние. А сега вие не викате и кимата, вие друг. Отбор е така. Отбор, не е отбор. Не е отбор. Добре. Милиция. Та. Сега ще такви съм се нещавала. Моето. Моето е много, къде се докажа. Е, кажете нещо да си внесем на тук. Сега вие живеете тук и ние нищо не знаем какво било това. Наистина, да, кога сте гледа, защо не прашуват? Е, питаме да е удивтивника, а я да я имаш. А я да я нямам. Няма. Аз си го чекам, викам от Дюкяна. Но Дюкяна го изпрати, от Дюкяна го чекам. А по-ма работеше в костумия, така и син ми е сега такъв. Демек, костум, турците е много вика, от ефтин вика, що сме носили руба, вика, няма. От иншиват беше. Та и син ми е така и зна. Та... И чувато да ме питаме тази синдактията, питаме. Аз се инкяна, все инкяна. Он ке ме пита нещо, аз инкяна. Ще ми пита нещо, па инкяро, все инкяро. Нямам нищо, викам отговор. Е, вики, чудните дали на една, от Дюкяна го чекам. Днес, викам, работиш вече, викам, леп донесъв ще на тия дърта моите. Ако работиш, викам, леп ке ядеш, ако не, няма ли. Четири деца, пет има. После, вика, едно време пътко завъртете, вика. Това, вика, са, вика, видели ги, вика, у Смилянската река, вика. Видели ги, вика, дека, удили, вика, четворица, бир, вика, Карамано и Втим. Бир, вика, Даскал. Бир, вика, Корото. Е, не знам кой, четворица, видели ги. Са, вика, дека и на Аберки ти дойде, вика. И така биде. Отвътре на Абер ми дойде, после помина река, не взе друго за века. Много съм представала. А, отиде в България? А? После се врати? Какво? Е, после врати се, ама... Шо работа? Комита. Там шо работиш, ако да е? Ето, шо работиш, те кажувал съм на троица, на четворица, доктори. Болен съм, бе, аз не можам, бе, ако много ми се тъпа. Болен съм, аз намек не можам. Докторите четворица да го гледат и па мърли се, па, а са, ако не може да излезе, после ки излезе. Шо ме това после, шо тя е после, са, сустите, мазвар, я улизвам. И комита мине. И дойде от депат. А? Дойде от ден? Дойде, ама това са дали Костунтуция. Това бе Турчино и нашето едно. Тогава се предадоа, четата се предадоа тук, да не, ужаси ги носи турците.
Всеки един от тия ураци е биде това и пореката и бива ядейна там, а рани и така. Все рани на рани хита, рани е вида на екстрата. Ама, после пушките шува ги превзели на началника, после пушките ги, они устия там, без пушки се това. Е, па дойде за лек, па се потера пушките. Пушка рече, няма са, ще че прав, айде па бега. Значи не, та че спати е само Скопия лежал лапс. Така уди в Скопия, кога му видал дека шо е лежал. У, тази, кошумлян. Кошумлян каков, ама... И после дойде си дойде дома, не? А, дойде си дойде за кора, как ще дойде дома, дека да. У първо българско отстъпи в Българите, Сърбия да дойде, са за кора. Кой би тъжно го казал, Нела? Турчин. Турчин клеветият сръбска власт по закона. После не пада вие па у сръбско. Пада да вие на... Заслушай ми тука да метко у сръбско. Викнава така сръбите, уйдох. Вика твой мъж бил кумита. Бил я викам кумита. Бил я викам. Ако не е бил викам кумита, до днес викам турците твой ке бъде. А не викам... Ти вика викам със седнал на масата. Ес, ес, баба, ес, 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 ес. И почти една, айде ме дох. Друго нещо, сърбите отрака да ви досадя ли не? Ще бил мажда и комита. Не ми досади е пост, не би ми каза да. А само ми ни каза, да мек, викат, оти не бегал, а бе да бег да че бегаш, ама болен, не ти киде. Сега добивате нещо вие за него, али не? И за него не добивам, за мене си добивам. А колко добивате? А, много добивам, били ли? И 600. А порано? Порано до 5 има. Органа, що има? Това е медал. Медал, да. Медал. Носите и линденци има. Ага. Това сме печести на и линденци, вие. А я съм роден на 1875 година. Малко по-глава. И през 1875 година. А, добре. Презимето ми е Дургутов Иванов Йордан. Улицата да кажем? Да, трябва. Е, роден съм в Овче поле, в село Бориловци. Татко ме донел у Щит. Бил съм 3 години. Тука съм израснял, тука съм учил на школа, тука съм занаят учил и тука съм улегал в организацията, клетва съм дал на 1895 година, пред Гоце Белчев и Денан Груев. И след, после на 1901 година, по едно политическо убийство на затвория, в затвор турците, и те паваме всички те, ко безпособия, мадругарон и пане Георгиев Кангалов, го затлават турците в затвор. Почти се 1902 година. И па продължи да работим на организацията до 12-та година. А за нас съм учил тука, в Щип. Седел съм учащи 30 години. И отдух съм по работа. На жетва, на гумно вършение, на лой за копание, на камене кръщение и съм сирома от край и до врезка. Що да кажа? Айде, ако сте работили в чаршия нещо, ще ви текнува. А... Кай майсторо, какво ти било, ако сте се учили там, зана? Майсторо седо 12 години. Името му беше Мите Андов Кармелия, а Саидов се вика. Какво беше го човек, кой каже за него, така що знаеш? За начия беше, он ме учил. Ага. После стана търговец. Ага. Те има синове са от това град. И после се жени, 1900 и четвъртата година
и после умре бабата ми преко 10-12 години и вече от тога не се жени. Имам сега един син и една керка. Друго нямам нищо. Друго шо ви кажу? Дюрганджия. Дюрганджия. Сега не може да работам, а тук нека да е помбат работи. И како се работа с юрган и тази разправи? Що треба да се направи един юрган да биде? И юрган сака да, да купеш материя или свива, или цветен. Или каков и дай материал. Да. И аз стар, голем, ако сакаш, и мал, можем да го направим, каков и дай. И бубати ќе го напуниш, ќе стивасам, ќе напунам, ќе сушијам. И како го сакаш да се шие, така ќе го направам. Има со срце, има со гранки, со букети, просто котки, секак можам. Сте печалене ли от тоа добро, али слабо беше тоа? Јас сум работил на парче, не сум продавал, не сум бил трговец. Работил сум на изработката там кинпот. Не сум имал капитал да купувам, то да правам органи големи, но да пъдим и продавам. Не. Кажете ми нещо за затворот там. А? За затворот кога сте биле. Затвор нали сте биле? Како се однесуваат турците, како живеете затворниците помеѓу себе? Е, ние у затвора, кога не затворија тука, лежаме 3 месеци от тука на Тарао Скопје, у Крушумлян. Там лежа е ние башка македонци, кристијани, башка турци, но не бркане на нас. Там добро живее, ама се затворени веме. Не те пуша, само денја те пуша. Кога ме фана, имаше ли малку чотек? Имаше тоа по мене, ме те паваме тука те. Те паваме много. И сега не ми чуе со едно тоа нози, тоа повредено со се главата ми се буче. Мене ме те пава много, а другаре ми го захваат. И што ви велеат? Што да признаете ли нещо? Што сакаат? Една жена се заква там у нашето мало. А, разправи за тоа, бе? Шпионка беше таа. А, така, кажи се за тоа. Тоа, по наредување од нашата организација, се утепа жена. Заква, оти не беше честна, не беше здрава за организација. Што чуеше, кажуваше на турци. Тоа жена било то, како дошло до утепување на таа жена. И по заповед на организација. И после како стана тоа? Како ве открија вас? Како ве фана вас, ваш? Не само нас. Просто тебе и други таму. Они фана сето мало. Но они не могува да усетат нищо. Арма како го заклаа тај другаро мој, после докара еден друг пананов и на момче му рекоа, ќе кажеш, оти тај утрепа жената, ако не тебе ќе те заколиме како пани му беше името. И него. И он уплаши се, призна. Кажа туа. Дойде у Скопје после, кажа си право. Уплаши се туа да не го заколят и него. Дойде у Скопје, кажа право. Рече, я не знам от това работа. Защо си рекал там? Защо ти ми рекла, али ке кажеш, или ке те заколиме, како тая, шо го заколаме пани. Они го научија, они го научиле. Ке кажете вие тројцата беа, и ја беа стоја на вратата, он улегува за кваа. А дојде у Скопје, кажа си право му уча. Заколите ме туа, ја не знам ништо. Та не сум довон ме на тара там да кажа. Така. Оту плашите ми кога го за кваа и мерли да не ме заколят за тоа. И што предаваше ова шпионка? Што направи ли некоја лоша работа? Правеше ја. Она подбедуваше жени у неја.
Доведли ги под унизграда, тражи ги, подвели ги у нея, па дойдят турците, не и просто ще... Това ще не вършат работа. И по турци две жени, на турците ги даде. И имаше една нейна черка, на чедо място моя братовчеда беше. Маца, вика. Сакаше и нея да по турци. После я взема, близко бе ме тамо, подведува у поплаве, да имаше шо се утепа сам. Да. Подведува оня чува после три години е жени. Ако не бе отдома се поли сад, тя дигнеше да на рути, тя отдедеше в прешо. Мите Симонов Шушевски, кога е бил мал, на 5-6 години, ама павлям татко ми какво ме е карал, какво ме е тепал. И аз како мал, татко ми е отишъл от тук с овци, с кочеве, на Цариград чак отиваше. И фанали са го такви арми, турци, колко една година го нямаме, чакаме писмата, какво, а нищо не можем да добиеме, кое едно време разбраме, пущили го там, значи узнава държавата, не ги пущили, ама парите, какво, се му събрали, се му вземали. И дойдя гол бос, дойдяки тук и майка ми, зарадва се тогава, рече, домакине, стигаше си дошъл. Ама воми направи, тепаваме армии и такова, вземаваме пари. Ексип все нека е само сега за живота, ще си дошъл физика. Е, добра така. И от тогава татко ми от мака, от тревога, от такви работи казва, какво без пари да останам сега, да ми я сега трябва да работя, трябва челят да пропитавам, да гледам, да лъвам, а без пари остана. И разболува се татко ми. Разболувайки, лежи колко една година време. Е, престане малко, сега по-добър бива, добра, но изгърбаме си човеко, който не може от това до това долада. Айде, почне от това, от малко време, почне долада, ама това одене, не е одене. И кое едно време, како за Великден, вземал ми нови кондурки, дрешки, променил ми антериичка, такова, гатички, и потерали ми децата, отишли сме на реката. Покажеш ли добре? На реката, като отидоме да се баняме. Аз како, како мало, они ме тера да се облеча, я не знам и да се облеча на едно, кога отишъл су, пропаднал съм от това песоко и алища, кондурки, все бърбат. Кога кажали му на татко ми дека така и работа станала, кога дойде там, кога ме найде, кога ме видя, поле знам и чутек, толкова да видя. Я бегам, ама ме стигне, кога дете не може толкова да бегам. Стигнеме, фанеме, тепаме на дете и пламнам го, кога ме е тепал. Ойде, не ойде, колко една година време, татко ми умира и оставам само на майка ми. Майка ми удовица сто на майки. Добро ме, добро ме. Та, на татко ми парите му ги вземали. А майка ми мала па, парички, лирики, кажем тогава, злато и мала. С това злато давала на овай, на онай, че кажем, подлива пари и с това. После неко време, значи, узнават руши, богаташи, че е како сиромашка и стават како притъвка в църквата. Продава свети, родуе и така, значи и шуалане. Ние сме били двойца братя. Моя брат е от мене какво са 15 години. Сестра има на 32 години си жени. Това време старе се жене. И като се жени сестра ми, жени ме сестра ми и делчева работа, като стана организация и тогава вече почна организация за се тук. И како помоя у кукета и делчев извика 5-6 старци. Що са най-стери, извика ги, пица ги, клетва им даде и ти питува са, има ли по вас, по вас некои годени помали, казва, трябва и млади да образуваме тук в организацията. И он ли кажа, братът ми тайфа, тие братът ми тайфа бе около 10 на души. И зема отидоа, тогава он седеше тук край църквата у Банова куча. Белчев, порта не се отваряше, преко зидо, зема Белчев, покажа им тамъка една такова, три колца. Казва подзида, че закомете колците, казва, вика, и ке вземете единя, ке се каче. Щом ке се каче единя, вика, други, че почне да се качува, и ке префаля с рака, вика, до левата така. Порта няма да се отваря, казва, от патрула в турска, казва, вика, да не забележат. И така улегле тамъка у кукета тамъка, и като видял Делчев, като пристигнали улегле, тогава ламбичини от теники имаше, с газия, и взима газеничите и кажеме, улева умут, тук дека не се видя светлина за набор. И сега там, като всичко изпита ги оноде и такова закълна ги там за
Какво за да не, некой шпионлък да не си изработен? И ги питува са всичките народ. Ти си кукета колко дойщи? Я имаме на майка един татко. Друг имаме на сестра един брат. Добро. Други го питат. Ти шо имаш? Имаме на майка една сестра и един брат имам. Брат ти колко години е? Той 16 години. Добро. Изпитва ги всички така. Е, край на краища, рече Коце на моя брат, мой Коце името. Коце рече ти ке каеш на брат ми, рече у неделя вечерта, сакам да ми го доведеш. Уно, у петък вечерта да ми го доведеш тука. И брат ми вика, добро, у петък, не може ли че тук? Поро рече, у четвъртък го доведе вечерта, защото у петък почнуват слабите вечерта. И тогава дойдя брат ми и събират се другарите му вечерта у нас и вика, айде Митка, казва, вика, утре вече ке одаме на филян место. И майка ми вика, що имате с дете работа ли? Трай си баба велико, вика, ти не говори, вика, ние знаем, що работаме. И оттук ме ти утрето вечер отбидува от мене, като зоваме на рамо. Братът ми другари, мене ме хвърли като дете горе, они по това колчите, качи и си улегува. Улегува му накрая, се знаме всичко. И изкърва делчев един фенер с четири джамчини, маленко такво, и донесуе ми го, значи всичко, изпитай се, леда там, направи си му бето, и го донесуе и ми взима раката, рече, дръж го това фенерче, дръж го. Ето как и си дръж, казва раката. Кивите от сватба на сватба, вие знаете, вика сватба това, вика, кой прави сватба, човек пирите, па тогава се прави сватба на старо време, по 3-4 сватби неделата. От сватба на сватба кивите казва, и ке разправяте с Кришна, децата, какво да не е му особата, казва. И така, намести ми е раката така, като раз на фенерчето, и ми вика, че обеш напред пред ми, казва, виде патрулта, забележи, само толкова малко незабележително ке сметне, вика, за да може да избегат, вика. Да не ги забележат. И така я одеки, идеме на първата слава. Унакре, дворо, пун, оро, такво, се играват, разуват, и видят ме там, около 20 души улеваме, и дойдем се вията, без да знае, казва, вие, нека неки, що тръгнеш на слава? А я пенечета напред си одам, право, горе, на висока ли е кукета, ниска ли е, право, собата, на врата застанам си и они улеват. И дойдем се вията, ще сбъркате, че, защо вие свят сега да идва, нека неки. И вика, старешинта ще е поставен на всички дети там, който ти говори. И вика на другия си вията, казва, деца, жени, сите надвор, хайде орлик играят. Няма работа тук. И ущутен стоя домакино и заповеда, айте деца, надвор, доле, всичките, какво? Надвор, гледайте, дека свирам. И улеза това неунатра, я на вратата си стоя, фенече, си го държам, даже не е изгъснато. И вземе до кума себе и кажу, така и така. И тогава внимание обърнат всичките там, като слушат, че се кажу, еве работа е така, така, постава се организация и казва, гледате какво страдаме от турчета, да можем нещо да направим някоя среща, за да можем да се освободиме, казва вика. То от мала работа би голяма станува после. И така, край на краща, дел на вас, слава вам, деля, и на мен, на другите сите слава ги правят. Другата неделя, като сме станали да отидем папа слабите, синки предаде се всекъде, още честни дават, кога улезва ще направи, че с кума стана местото направи честна ни да седна. Какво ами че? Одна се образува се. Е, щом се това образува, оградо, почнавате да се разпространуват по селото. И селото почнава. Щом и по селото почнава, канал се отвори, за на България вече не са. Имаше един рибар, вика го от Ридо, он беше за то, како куриер ще дойде, чак на кьостин де суден. И он по постър бидейки остави го него, дел се спрече, имаше един келеман, спира келемана, вика. Сива беше тай човек. И му вика, спира ти ка вижда. Одма, на драга воля бил. За 24 сади ка стигнали, одеше и се вракеше. Канала. И така образува се. Щом се това образува, път тя не почне път ти. Защо? У всеки град имаше войвода, ти кажа, бе. У всека околи войвода имаше. Определият битолски войвода, Крушев ли господа? Тие места, Йоксковско, Йокс Ненанкане, всекъде по войвода. Е, арама, още спора, още ли сме да спора? Сега делте вика на учителите, Дамян Груев беше тогава. Него изпратя, он движейки, он купо главе го става Дамян Груев тук, вика, ще делте си биеше нагоре, наверно би, и му вика, ти ги глед себе лекар. И вика му на Миша Развигоров, рече, за войвода нямам още да се позволям, но я да ви посочам, да ви посочам какво казва и как става, ама организация вече. И става човека сам, събира 10 души другари и отива у нините места. Войвода сам у нас.
Добро, но като отиде, шпиондисват го него. Добре го това место, защото го убие. Убие го. Шов го ранили и вика на другарите, другари, мене ме рание, казва. И они почна, значи, колко уплашени почна. Рече, правите си ке правите, вика, за да гледате, вика, нега да ме дигнете, да ме пренесете, казва, да не ме заловат турци. И он вика, гледал ти, вече на смърт отива, вече доближува зубирачка, и па чувствително им вика. Другари ви казва, вика, гледам от ти си отивате, барамините, граба кукуша, вика. Майка ми ке ви пресретне, вика, и за мене ке ви запита, знае, вика, ти аз съм тука, вика, с вас, вика. Всичките они другари, които по-напред бяха толкова души, остават на нас на почивка, они избегат нам, прекарат ги нагоре от нас, да не ги стигнем. Один, там дойдоме до Соколарци, качием на това високото манастирче, или кога тогава не може да онодам, на това високото и кажани, се, днеска тук ще видите. И тай шпион още беше толкова предаден на турците и вика, да ни донесете ручок, вода, какво, да не оставате, това няма да гладуваме ние. Какво, какво паша да видим. Кога от тук ме ти, чекаме, няма ни ручок, няма ни вода, няма ни нищо. Приключи такова да идва куриера да иде, за да не водим селото, дойде и му си ка. Ей, рече майка, да ви имаме, че камо, като ти сума, да ми кажи, вате, и вода ще ви донесеме, и ручок ще ви донесеме. Но кажа, не се поедика, сега малко и гладота, вече кочки има. Е, къде да видим, че има ли кочки? Кочки има готвено, коч. Коч е оса. И от тук не ти, по таране, он оби по пата и ги псува селянка. Викам се на Кълва Марешо, вай човек по модел и шо бъка сбора, не може да го вземат на зад. И от тук ми слегнам у селото Соколарци, уведуване в една кула, оно в една куча. Мене ме славия с така на страната на Оджаков. Ама гледам на кай вратта. Другите другарите как ги вземате? Него шпиона ще е завъртова с гръба на кай вратта, за да не гледа на така. Е, принесува ни да вечераме, Боже, една смърдлива урна не се пнуе, една ляп на кучинята ще не го ябър. Викам се на кола, има нещо това, да гледаме на кола, има нещо това, ще ни правят така, ама не се знае какво ти излага. Е, не, ти път ти вам парече. Ядене ли е вода, кама да ви кочува? Чекаде, полекаде, ке се пренесе, вика. Ово ядене ли е, смърде. Това говорейки, кога гледаме на глава ми си поеде от вратата, има едно момче, поповски син от Неманици беше, четник. И ова е рибарски, още е Гано, и он беше четник, с Бърлове е заедно тогай. Бърлове е воевата, бабачането. Бърлове е воевата. Къде се клава и рекол викам, ова е четата на Кълва си мислил. И там това наде, па, он е тук, де яйце викато не, она и вика, пичка ви майчина, бабцова, ќе ядам, я воя ядене ли? И кога гледам пак друга глава, с пръст кажува му. Тай Гано рибарски ще е на това немалечанчето. Тепанята е. Тепаво, оно, увие сяло. И от тук ми ти, я сега устеса се коправ, чека да видим що е работа. И улево ще, кога улево от двойчета, улево това немалечанчето, грава му ги раце и държа го. Ам, знам, ще ки ми направите, знам, ще ки ми направите. Но, Навие 12 лири пари, най-вайто тунко го къдъв издробен, давам ми го, напи от него и вие пари, сакаш ги ли, сакаш колко се върнеш на майка ми ги дай. И они му викат, четниците, не се бой, няма лиша да те направи, да отведеме само да те пита нещо. Върно и пак е свободен. И не ти, гръмна, ако ти знае, и ние още тук и кореера да бе, за да не дигне. И още седе на ние, убие го това него. И потраене, те тая шпиона ще ти кажу, що беше, с турците ще върнуваше. И от тук ме клик, тръгнаване, нас, отде, стигнаме ги всички извъркаване. На границата идваме, а от тук погледаме от границата, турска войска се движи веке, нека и кочени обе, движение прави веке. Готово бе една да ги се отвара. Ойдоме на границата, вземале чеките, играте се една много, па се ударат, така играте там. Войвоите, настана всичките, пречекаване, отдолу, много народ, събраме се. Кой ще има, казва воеводата и деде, ай речи, стайте и нека ручат човечите. Не ни се яде. А ако е бе главни, бива ли? Ядвава ми към, не ни се яде. И питане, кой ще има леворбен, казва да го даде. Всичките,
Јас има леворб долу, речи у Софија ќе би се врнат сите, на сите леворбите. Земали леворбите, а па хлоп му кастен ден, а да и доме на граници на башто во војската која двиѓа се од България, веќе ќе се офанзивато почне. Ние се травени фесове, одеме, едни викани. Шо тие фесове, бе, гръмна на пушките ги наденава, ќе ги наденава. От офицерите почнаха, що сте ги така накачили тия пушки, оно песове, бе, вземете се, бе, вземайте, кой гологлави тази кръстен ден. Треден от кръстен ден у разсъдник седваме тамъка, от това дигнаване у София, от София събране, не те ни питува по желание, сакаш ли да биде добровен с неките гръмна подбране, хава калоп, на турска граница. Ние да кой доме ке кажеме на турската граница, Шип освободен, навъка. Разбраме, освободили го. И от тук тъгнаме, а, та булуир на едноме, че талзе ще викат, правите укрепление на Цариград. От едномията, себе биде тогава Русия, който ги кажеме, що не могаме да използваме нищо, па и ще го направи, па и сега, она, да, Русия биде сега. Толкова знам, толкова. Това е доста.